Спри да даваш уди пари за антицелулитни процедури, които не работят. Превърни банята си в професионален естетичен център с устройството за кавитация и целулит на Яман, марка номер 1 в Япония. Професионалните резултати започват с правилната основа. Нанасяме EMS гелът на Яман, твоят мост между технологията и мускулите ти. Уредът е ефективен и без гела, но с него EMS вълните достигат в още по-голяма дълбочина. Също така, благодарение на високата водоустойчивост на Кави Спа, можеш да го използваш дори по душа или във ваната. Докато ултразвуковата кавитация разгражда масните натрупвания, радиочестотната грижа затопля кожата ти в дълбочина и стимулира синтеза на колаген. А двойната EMS вълна стяга и моделира мускулатурата ти така, както никое масово устройство не може. Така само с един уред постигаш стегната и сияйна кожа, редуцираш целулита и получаваш мощен лифтинг ефект. Това е японско инженерство с 45 години и патенти зад гърба си, професионално ниво с клинично доказани резултати, а не бледо копие. Скулптурирай тялото, за което винаги си мечтала, без посещение в клиника. Вземи своя Яман Кави Спа от Aura Body BG.